Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. В видеото днес ще ви покажа как да възстановите прекъснат кабел. Преди да започнем, е важно да знаете, че работа с електричество може да бъде опасна и да доведе до сериозни наранявания. Затова, ако се съмнявате при извършването на дадена операция или имате нужда от помощ, потърсете съвет от човек, който има необходимата квалификация и опит, за да ви помогне. А сега да започваме. Ето това пред мен е един обикновен двужилен кабел. Сега ще го прекъсна по средата. Обикновено от единия край на кабела е свързан консуматора, а от другия край на кабела е щепсела. Какво правите, когато се получи нараняване или, както е в случая, скъсване на кабела? Какво правите първо? Премахвате външната изолация. В случая това е бялата каучукова изолация. Ако нямате специални инструменти, може да използвате макетен нож. В случая аз имам клещи за премахване на изолация и затова използвам тях. Препоръчвам ви да премахнете по-голяма част от изолацията. Минимум 5 см, дори и повече. Когато премахнете по-голяма част от изолацията, след това ще ви бъде по-лесно, когато възстановявате връзката между двата кабела. След като премахнете външната изолация, трябва да оголите и проводниците вътре в самия кабел. Когато премахнете изолацията на проводниците, трябва да изглеждат ето по този начин. Трябва да имате достатъчно премахната външна изолация на кабела, а също така да има и оставена изолация вътре на самите проводници. Сега ще разберете защо. Започвам с свързването на кабела. При възстановяването на прекъснатия кабел трябва много да внимавате да не свържете два различни цвята проводници. Винаги свързвате проводници с еднакъв цвят. В случая син с син и кафяв с кафяв. Това е много важно да го запомните. Как правя самото свързване? Поставям ето по този начин двата проводника и ги усуквам. Ето как се получи връзката, която направих. След като направите връзката, може да изолирате. Това ви го препоръчвам. Така ще ви бъде по-лесно. В случая ще използвам изолир банд с син цвят. Но цвета няма никакво значение. Може да бъде червен, черен или какъвто имате. Изолирането на проводника трябва да стане последния начин. Започвате да намотавате изолир банда върху здравата фабрична изолация на проводника и продължавате спираловидно. Ето така. Виждате, първите няколко намотки ги направих върху здравата изолация на проводника и след това продължавате спираловидно напред. Виждате и защо ви казах, че е по-добре да правите връзките една по една. Сега, ако бях направил и втората връзка между проводниците, беше да ми бъде по-трудно да изолирам първата връзка, която съм направил. Ето така трябва да изглежда изолираната връзка. Изолирането трябва да започне от здравата част на проводника, да изолирате оголената част и да завърши отново върху здравата част на проводника. Сега правя връзката и между втория проводник, в случая това е кафявия, по същия начин. Сега
изолирам и тази връзка. Пак повтарям, цвета на изолир банда, който използвате, няма никакво значение. Аз разполагам с син и червен, затова ги използвам тях. Отново, изолирането на проводника трябва да започне от здравата част, където има фабрична изолация. При възможност ви препоръчвам да направите 3-4 намотки на оголения участък. Така ще бъдете сигурни, че е добре изолиран. Ето така трябва да изглеждат връзките, когато са изолирани. Преглеждате ги внимателно и не трябва да има оголена част. А ако има оголена част на някоя от връзките, това е предпоставка за настъпване на късо съединение. Затова много внимавайте. След като направите изолирането, проверете дали всичко е покрито. Не трябва да има оголена част. Виждате? Всичко е изолирано перфектно. Няма оголена част. След като сте изолирали двата проводника по-отделно, трябва да ги изолирате и заедно. Препоръчвам ви да направите поне 10 намотки, за да се получи по-дебела и здрава изолация, която да предпази повредения участък. Отново ви препоръчвам да започнете, като направите няколко намотки върху здравата фабрична изолация на кабела. В случая това е бялата външна изолация на кабела. И продължавате спираловидно, докато достигнете другата част на кабела и отново завършвате с няколко оборота върху фабричната изолация на кабела. Ето как изглежда отблизо възстановения кабел. Връзката е здрава, добре изолирана и кабелът е готов отново за експлоатация. Ето така, приятели, бързо и лесно може да възстановите прекъснат кабел. Двете най-важни неща, за които трябва да внимавате, е да не оставяте оголен проводник при изолирането и да добавите достатъчно изолир банд, за да може изолацията да бъде достатъчно дебела и да осигурява достатъчна защита на повредения участък. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. До следващия път!